Тенчо, каква е тази цвайка, бе? Алло, ще правите ли, Гаврия? Ай, че аз се убия, бе. Тия камъни тук. Тук голяма денивелация, батка. Бочко, дай хеви метал, поздрави публиката. Дай хеви метал, поздрави публиката, сега си бързал, къде отива сега, тъй. Чай, че едната заклещи мотора там пък. Най-лошото, че не знаем за да и той връщи кой има. Тя само по скарата го лъзгаш, ама те отдолу ще опрат пак той линковите. Но то и аз те го лъзгах. Тя задница, ако ти пои да я фърлиш пай там отгоре, ама. Удари май рамката отдолу. Мамо! Шайчика ще се изгърмяса. Оставяме го тук, али! Не ме интересува. Атей! Атей! Юп, юп! Аля, то няма нищо интересно ни се случва. Чакай са! Ате, искам метал да има яко. Не иска, виж батерията само. Къде е бабанетка пускаме? Али, 2 минути няма никакви, Гаврия. Няма, фърляй го. No help. No help. Каменарите... Абе! Ей, гаса минава по такива пътеки самичак. Виж какво, че умирам, не мога да си изкарам от това. Тенчо умира там, Тенчо става голяма каменоломна умира, не може да го прикара, трябва някой да му помогне. Ай, те и сега, немай да не се запълна долу, защото тук са да клещи. Абе, ще мал пуши, стига си тако. Кибо! Я го тикни отзади. Лум, айде! Да се знаят долу ти копелета. Той ще окачваме и сега стягайца. Базиката. Бошко ти се кара, бе! Ама аз съм шматка, бе, Бошко! Али, бе, шматко! Али, бе, шматко, давай! Идвай тука! Идвай, че ми омаля ръката, то няма никакви гаври. Никой не прави гаври изобщо.
Прави гаври, чай да пусна. Тя са май, аз че той това мел мак. Абе, бягай, че пречи, не мога да закриваш го. Дидио, дай това Много по-па, аз си кам, ти пак се седна сериозно. Той и мина от дет не трябва. И тази страна, дето мина от долната страна, изобщо не е подходящо и отидет го Вече направи. не искам да говори с нея, шматка. О, да. Уния как седят и го гледат цял отгоре. Нищо ти е си. Те не стигате с тия каменоломни, дигате ги ротия, бе. Сега ще му опушти, бе. Дай му малко газ, един-два пъти му препомпи. Въбъри нататък сега. Те не внимай, но и камъка е там, като се блъснах направо, ще да скъсам рамката и сега. Кой в сърата ли си го подправя? Да, бе. Но той те мяза като картичина, като се тресна. Малко да е съхне. Като се святна в този камък, човек и... Айде, отиди отдолу. Той няма скара сега алуминия, бе. Кой бе? Ти. Откарай бе, когато няма. Те да не съм го купил да има. Чай сега да Виктор. Майко! Как ли нещо е? Какъв то пушилка, бе? Чуваш ли? Чакай, че какво се сравня с тия, бе? Чай, че горе почва от гаврите. Това не е пожарникар, има предимство, той нали е алпинист. Има, само прави тапи, ма спира. Само тапи. Аз към се пускам да заминавам някакво Ти хубаво, че го мина. Той само га спира, че като земли. Чакай сега, той сега ти първо ще прави гаври. Айде, каменарите! Сега ще да му върне някаква подика да ми 7 минути. Дидио, или мина, или защото не мога, сега ще затулиш, не мога да снимам. малко по... Тъй, добре. Задницата много лошо влезе долу. То свърши на линковите. Виж на линковите, мотора къде, виж. Майка, гледай. Гледай, гани са бари. Бурбулишката. Гани са парапущийска, не орглиска. Право парапущийска. Виктор много бързо се взе. Те са леки, знаеш колко тук. Ти не са тук изобщо, тук се веселиш, бе. Само гледаш каменоломните как се мъчат. Дай да обърнем нагоре да им. Пак същата работа е, бе, човек, да мислиш, че вари повече твоите от тук до Дуной, бе. Два пъти като се завърти задницата и като ти умре копчето и тогава наистина ще разбереш какво става. Абе, сега тази каля тия камне чупиш камерата. Еми той с тия копита, къде ми стака? Майко! Майко! Абе, мале! Днеска... С тази... Стоя и бавка. Пак направи кавар, бе. Бил майката и моторче. Пак събира гарто. Кой щупи съединителя? А? Болта на корнилото. Болт на корнилото. Дед държи за тройника там, дед да фаща. Сега вече ще зимуваме тук. Сваляй го да видим нещо. Колко е осмак ли? Аз си имам някакъв, има някакъв.